Здравейте и добре дошли в моя канал. Аз съм Лиляна и се радвам, че сте тук. В днешното видео ще ви покажа едно приключение, което изживях преди около месец и половина, а именно пътуването ми до Исландия, заедно с моите приятели. Цялото пътуване беше организирано от Алекс по случай рожденият ми ден и наистина беше едно вълнуващо преживяване, което няма да забравим всички ние. Клипа ще бъде разделен на две части, като в първата част ще ви покажа от самото ни тръгване, към пристигането ни в Исландия, чрез всичките красиви места, които видяхме, впечатления и гледки. А във второто видео ще бъде малко по-различна информацията, която ще получите. И ако искате да разберете каква е тя и да сте първите, които ще научите, когато клипа е качен, моля, абонирайте се за канала и натиснете камбанката. А сега е време да започваме, стига толкова празни приказки. Готови сме, стигнахме куфара. Часът е 2:30 през нощта и сега отиваме да взимаме нашите приятели. Пристигнахме на летището в Амстердам и имаме още малко време до полета. Въпреки ранния час и това, че някои от нас не са спали въобще, а други са недоспали достатъчно, настроението е на макс и нямаме търпение да пристигнем, за да видим красивата Исландия, която сме гледали до сега само на видеа. За тази дестинация, а именно Исландия, решихме, че този път ще си наемем кола, но не я резервирахме предварително онлайн. Решихме, че след като кацнем на летището, ще потърсим там фирми, от които ще си вземем кола. Ние кацнахме на летището в Кефлавик и разбира се, на него имаше доста фирми, които предлагаха автомобили под наем. Но цената беше много висока и се наложи да потърсим такива фирми, които са в близост до летището или дори ако трябва в града в Кефлавик, за да може цената да е малко по-изгодна. И в близост до летището, на около 100 метра, имаше фирма на име Blue Rent a Car. Сумите за наемане на автомобил бяха доста по-изгодни и по-добри. И съответно оттам наехме нашата кола, с която ще се придвижваме по време на нашия престой. След като вече сме се наели колата, натоварили сме се в нея, е време да се отправим и към мястото, на което ще сме отседнали по време на нашия престой, а именно столицата Рейкявик. Наехме си едно много приятно апартаментче точно в центъра на Рейкявик, където ще бъдем всички заедно. И сега е време да се отправяме натам. Настаняването ни в апартамента е след 3 часа, както обикновено на повечето места. Затова имаме преспокойно време, в което да се разходим малко из града, да седнем да хапнем, да пинем кафенце и да усетим обстановката на Исландия и на самия град. Тъй като сме доста уморени, мога да кажа, и четиримата, решихме, че на този първи ден ще направим нещо, което ще ни накара да се почувстваме добре, да релаксираме и да се отпочинем. А какво по-хубаво може да бъде от едни термални басейни, а именно си направихме резервация за тази вечер в известното място Булагун в Исландия. Булагун е едно от най-известните места в Исландия, което е страшно подходящо за релакс, особено след дълъг ден. Именно за това се спряхме и точно на него в днешния ден, за да може да си отпочинем. Водата в Булагун е с температура между 38 и 40 градуса и наистина е страшно голямо място, пълно с басейни, топли води и атмосфера, която те кара да се отпуснеш и да релаксираш и да забравиш за всичко, което ти тиши. Ще оставим своите отпечатъци. О, много яко стана! А именно и с Булагун ще ни завърши и днешния ден и ще се видим отново утре, когато ни предстоят нови приключения.
клипчета да имам за спомени, а пък мъжа ми само се оплаква, че е гладен. A few moments later. И отиваме да хапнем. И десертчетата. Мъжу яде тирамису за 23 еврака, скъпи приятели. 23 еврака. Ама златни нишки, бе. 200 евро, скъпи мои, за един сандвич. По едно основно и един десерт. Да, за един сандвич. Добро утро. Ден втори на нашето приключение и ни предстои днес една експедиция на известният Golden Circle, като за това ще си ни е нужна малко подготовка предварително, а именно приготвяне на храна. Петър прави сандвичи, а аз сега ще се присъединя към него, скъпи приятели. Днес ще бъде дълъг ден, затова трябва да си направим сандвичи, защото по пътя няма да има къде да хапаме. И поради тази причина мажем филе. Вече сме готови. Тръгваме! Първата ни спирка за деня е в националния парк Тингвелир, където имаме възможността буквално да вървим между два континента, да вървим между границите на две континентални плочи, а именно евразийската и северноамериканската плоча, като вървейки между нея можем да видим от едната ни страна единия континент, а от другата страна другия континент. В момента ще вървим между два континента. Сега ще ви ги покажа как изглеждат. Много е красиво и е направен като тунелче. Много добре изглежда. Спряхме на спирка номер 2, която е кончета. Специалните исландски кончета, които са малко по-различни от българските кони, например, защото тяхната козина е по-голяма и приличат на понета. Сега ще ви ги покажа, много са сладки. След като приключихме с разходката си в националния парк Тингвелир, се отправихме към един от най-известните водопади, водопада Гулфос. Повярвайте ми, за мен това беше наистина спиращата гледка. Аз съм човек, който наистина много харесва водопади и като цяло харесвам разходките в природата и тези природни забележителности. А този водопад е толкова мощен и магичен, че наистина остана траен отпечатък в мен. Дори и сега, когато го снимам, отново си представям гледката на водопада пред мен. Огромен водопад, страшно шумен, бурен и наистина зашеметяващ. И страшно препоръчвам. Тук може да видите малко от престоя ни на водопада Гулфос.
дълго, веднага след водопада Глуфос се отправихме и към гейзерите. Тук имаше една наистина много забавна ситуация, тъй като автобуса ни спира точно на мястото, на което трябва да бъдем, при което, слизайки от автобуса, аз веднага се отправям към гейзерите, нали? И се спирам точно в началото на пътеката, където се намират супер много малки кратерчета, от които бълбука вряла вода. И застанах там и чакам всеки един момент, съответно, да изригне този гейзер, но разбира се, нищо не се случва. Алекс ми каза: добре, Вили, хайде да вървим малко по-нагоре, може би, нали, не е тук, може би е малко по-нагоре място, на което трябва да бъдем. Тръгнахме ние нагоре, вървейки по пътечката, и пред нас, разбира се, не след дълго, виждаме как точно в този момент изригва този гейзер. И ние сме някакви: вау, много красиво, наистина уникално преживяване и уникална гледка. Буквално също като водопада Глуфос, спираща дъха, защото лично ние за първи път виждаме активен гейзер, който изригва на такова кратко време и наистина много красиво и доста интересно за туристите специално. И накрая на нашия ден, последната спирка от тази екскурзия, която си направихме днес, е невероятният кратер Кирит, който е вулканичен кратер с зелено-синкаво замръзнало езеро. Супер огромно е и имахме също възможността да стъпим върху него, малко да се попарзаляме, въпреки че е опасно, разбира се, ако случайно нещо се процепи, може нещо да се случи, затова не се препоръчва да се прави, но разбира се, ние нямаше как да не поемем този риск. Обиколихме няколко пъти кратера, направихме си красиви снимки и се отправихме към автобуса, защото приключението ни за днес приключи. След пристигането ни в столицата отново, денят завърши с приятна нощна разходка из Рейкявик, приятна компания и вкусна вечеря в един от ресторантите на града. След вечеря, съответно и разходка, се прибираме в квартирата. Часът е около 11:30 и аз решавам, че влизам да се къпя. Съответно, влизам в банята, отнемаме време в банята, тъй като, както знаете, жените тук ще ме разберат, къпах си косата и да, трябва си време. На следващия ден реално е рожденият ми ден. И когато се разхождахме из града, аз им казах няколко пъти на останалите: моля ви, искам да се отбия до някой магазин, за да си купя свещички. Тъй като аз наистина обичам да спразнувам рождените дни и вярвам в това, че когато се запалиш свещичка, да си пожелаеш нещо за рождения ден и то ще се сбъдне. Много държах на това. Излизам от банята и те ми бяха направили изненада. Наистина уникално. Излизаш от банята и виждаш цялата стая обсипана с балони, свещички, кексчета и добро настроение, песничка за рожденият ми ден, при което наистина супер много се развълнувах. Това беше много приятна изненада. Направихме си снимки, тук на свещичките, пожелах си нещо, надявам се да се сбъдне. Няма да забравя това преживяване, няма да забравя този рожден ден. Благодаря на хората, които бяха замесени в този ден. Наистина страшно много го оценям и дори в момента, когато го разказвам, отново го изживявам. Много ви благодаря. Наистина много ме зарадваха. Именно и с тази прекрасна изненада и това чувство, което породиха у мен, ще приключи и този влог. Благодаря на всички, които изгледахте клипа ми до край и ще се радвам много, ако се абонирате за канала и натиснете камбанката, за да може да сте първите, които ще разберете, когато кача част 2, защото в нея има доста интересни изненади също, които смятам, че лично на вас ще са много интересни. Затова абонирайте се и до скоро!